се да бъдем гъвкави и отворени за всички ваши изисквания и желания. Нашата цел е да накараме всеки отделен клиент да се почувства специален, като разрушим строго официалната бариера помежду ни, изграждайки дълготрайни приятелски взаимоотношения. Затова и нашият слоган е: нашите гости са наши приятели. Нашите приятели са нашият живот. Нашият живот е всичко свързано с нашите приятели. През тези 6 месеца ние, екипът на Olive City Hotel, успяхме да изградим делови и партньорски взаимоотношения с над 600 фирми, агенти и туроператори. Гигантът обаче в реализирането на нощувките е интернет дистрибуционния канал Booking.com с над 45% от всички нощувки до момента. Сред постоянните ни партньори са фирмите като Optonica LED, A&D Pharma, Evo Pharma, Stone Computers, Würth, Seed, Syngenta, UCB, ODM Consulting, Union Group и още много други, съжалявам ако не си чуете всички имената, които освен многобройни мероприятия реализираха над 30% от всички нощувки до момента. Тук е мястото да отбележа, че имаме прекрасни партньорски взаимоотношения с туроператорите,